Здравейте, уважаеми зрители на Биоамби Спорт TV. Включваме се на живо стадион Корабостроител в морската ни столица, където се броени минути ще започне и двобоя. Дербито на 6-я кръг на Елитната мъжеска футболна група до 19 години между домакините от Черно Мъртварна и Лудогорец Разград, които са с резервните сими екипи. На вратата за разградчани с номер 12 Дамян Христов, пред него полеви играчи 6 Георги Маджаров, 8 Димитър Василев, 7 Валентин Цветанов, 5 Анастас Пемперски, капитана 10 Хидаят Хюсеин, 11 Даниел Виктор Радославов Кънчев, 18 Росен Иванов, 17 Георги Николов, 14 Стилян Спасов и 16 Димитър Господинов. До главния треньор на скамейката Димчо Ненов са вратаря Мартин Петков с номер 1, с номер 20 Озан Ремзи, 15 Алекс Маринов, 21 Георги Нетков, 13 новото попълнение Кайло Димитров, 9 Онур Чолак и 19 Божидар Владимиров. Срещата е по време на главен съдия Петър Костадинов от Добрич, асистенти от близката страна Мирослав Симеонов от Варна, от далечната Георги Димов от Добрич, делегати на наблюдател на Българския футболен съюз Милен Христов от Шумен. Очакваме първия сирийски сигнал на главния арбитър. Домакините от Черно море на вратата с номер 1 Стефан Петков, пред него 21 Златин Станков, номер 4 Росен Стефанов, 24 Димитър Ралчев. Ето го и първия сигнал на този двубой. С номер 11 Берг Джевдет, 5 Наско Янков, 10 Калин Георгиев, 9 капитана Радослав Златев, номер 77 Светослав Николов, 8 Тон Иванов и 20 Пауло Пасков. На резервната скамейка до наставника Мартин Христов са вратаря Галин Григоров с номер 13, 22 Алекс Цеков, 14 Денислав Славов, 17 Теодор Тотев, 19 номер Ники Златев, 23 Симар Емин и номер 18 Петър Иванов. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост коментатор днес е директора на детско-юношеската школа на Черноморе Варна, Калоян Георгиев. Казвам му добре дошъл. Какво да очакваме от този двубой? Добре заварил, здравейте на всички. Очаквам да стане един хубав матч и най-важното е това. Децата да играят, се развиват и по-добре да победи. Докато сме в първите минути на двубоя, забелязваме, че някой от играчите на Черно море, както и ти спомена, Николай Златев, участва в националния отбор, може би за това е на резервната скамейка. Да, пътува вчера, имаха контрол с националния отбор, вкара и гол и се надяваме второто поредно да го видим на терена. Друг важен отсъстващ според мен е Мартин Милушев, който вече втори или трети двубой го няма в групата. Предполагам, така виждаме го тук пред нас. Травма ли е? Да, има проблем с кръста, едно възпаление Марти. Надявам се той скоро да влезе в строя при момчетата. Сега да проследим тази първа атака още в втората минута. Справиха се обаче бранителите. Първо центриране. Добра намеса на Росен Стефанов там. Съдята е един от най-опитните, така че би трябвало да сме спокойни от рефериране. Да видим какво ще ни предложат двата отбора, които влизат в много добри изходни позиции. Отбора на Лудогорец разделя първото място с състава на Левски. Сега съхотно изпълнение на Тони. Тони Иванов, много технична изява. Да кажа, че над стотина вече са тук феновете на стадион Корабостроител. Така голям интерес. Първо статично положение за домакините. Ето и другите двобои в този кръг. 6-ти Монтана срещу Витоша, Нефтохимик Ботев Пловдив, Пирин срещу Хебър, Национал Царско село, Славия срещу Левски, ЦСКА Локомотив Пловдив, който е отложен, и Сокол Марково срещу Септември София. Опит за центриране. Сега не се оказва по най-добрия начин. Времето е добро за игра. Горещо е все още, но мисля, че доколкото разбрах от главния съдия, няма да има прекъсване за глътка вода и освежаване. На терена виждаме, че е добре подготвен. Изобщо как се справите тук отборите на Дюш на Черно море? По разпределение, по график? Да, разбира се. Така или иначе, първенствата на областните групи започват на 12. Тогава ще е доста по-натоварен този терен. В момента се ползва само официалните матчи за елитните групи, които стартираха. От другата седмица ще стане още по-натоварен, още по-тежко, но ти знаеш много добре, че през години сме се справили винаги. Тази година няма да бъде различно. Виждам твой колега Радо Комитов, шефа на Дюш на Лудогорец, е отсреща, откъдето и ти обикновено наблюдаваш двобоите. Сега да проследим тази атака на Черно море обаче. Ралчев към Светослав Николов. Може и да опита удар. Корнер. Да, корнер. Първият гол удар за състава на Черно море.
така, очакваш ли като позиция, като схеми на двата отбора да познават се много добре? Идвали с кого се изненадат? Мисля, че няма с кого се изненадат двата отбора. Въпрос е момент, състояние и нагласа за съответния матч. И тези статични положения за мен ще играят роля, важна роля в днешния матч. Ми да, в съвременния футбол статично положение. Да, разбира се. Силно оръжие, сега да видим това центриране. А ние имаме добри изпълнители. Разбъркване, там не се справиха гостите в първия момент. Възможност за шут на Росен Стефанов и сега възможност за контратака на гостите. На Росен Леонов тук обръща фронта на атаката на ляво, където пък е Димитър Господинов. Добре се справи от тук. Опит за двойно подаване, възможност и тук без проблем. Виждам, че има ротация и на вратарския бос. Стефан Петков започна, след това Галин Григоров беше два мача. Така явно, който е в най-добра форма, той е на вратата. Абсолютно, да. Марто е много добре запознан с качеството на двамата и винаги взема правилното решение, кое е започне на вратата. И двамата са добри вратари, затова няма как да сбъркаме който да сложим. А забелязваш ли нещо по-различно в схемата на моряците или всичко? Не, абсолютно. Сега Светло е изнесен, Светослав Николов е изнесен на десния фланг, където играе по принцип Николай Златев. Но поради липсата на Ники за сега Светло е изнесен в дясно. Но той е играл на тази позиция, затова мисля, че няма да има проблем да се справи. Ради Златев и с капитански талента. Да, малата вратя в един отбор, но е интересно. Един е в ляво, другия в дясно, обикновено. Добри възпитани, интелигентни момчета, надяваме се да се реализират. А, докато се още в началото на двобоя, да споменем, ти водиш още един набор в школата на Черно море, 2009, ако не се лъжа. Да, от година и половина съм с 2009 година. Има ли там перспективни момчета? Изключително съм доволен от децата, с които работим. Така ли не, че имаме сътрудничество и с ДФК Делфините. Дойдоха 19 деца нови. В момента групата е с 37 деца. Не е много? Разделили сме ги на групи, работим. Или че играят в едно първенство, другите в друго. По-добре от това, от 37 да направим и добра селекция, няма. Изключително съм горд с това нещо и мисля, че те първо ще берем плодовете на това нещо. Няколко думи да споменем за У-17 и У-15, които също така добре се представят с треньори Ники Кънчев и Тодор Каменов. Амбициите там, предполагам, че не е най-важно класирането, а да надграждате и да има футболисти за мъжки отбор. Абсолютно. Празни приказки да говорим. Всеки, нали, говори за кой ще вкара в мъжки отбор, кой ще стане футболист. В крайна сметка Черно море е един от малкото клубове, колкото тя звучи, нали, който наистина дава шанс на футболистите си. Откакто Елена Лев, и сами виждате за какво става въпрос. Всички го виждат. Колко футболисти се налагат и че това е пътя. Така трябва да бъдат всички клуби в България, но не отговаряме за себе си. Мисля, че нещата се получават много добре. С всички треньори, най-вече с треньорите от първи отбор, които изключително много ни помагат. Да, наистина аз така имам поглед доста време и мисля, че Илян Илиев или Петю Костадинов, който има възможност, винаги са на мачовете на елитната група, която имат възможност, разбира се. И Боян Бейков, трябва на вратарите, да, ни пропускат мачи и работим в тясно сътрудничество с тях, пак към изключително ни помагат. Това е много добре за школата. И всички виждате за какво става въпрос. И Мартин, да е жив и здрав, вече е, нали, направи трансфер. Не е само на приказки да говорим, че трябва играят, но ще те наистина играят при нас. Да, Мартин Минчев, който направи трансфер в Спарта Прага, не само гол. Да, вкара гол при дебюта си, макар и в контрола, така че добре започва и той. Я предполагам, имаш и други интерес към други млади играчи. Не говорим за оферти, просто за интерес към такива. Но твърде рано да се говоря. Абсолютно, аз смятам, че важно е тя са наложи да се заслужат първо. Нищо не трябва да се дава даром. Това е моето мнение в детско-юнския футбол. Като си юноша, трябва да имаш качества, ако имаш качества и ти даде шанс, трябва да го използваш. Но само защото си юноша да играеш, мисля, че не е сериозно. Те трябва да се заслужат шанса, който им се дава в момента. Но пък вече споменахме, Елен Илиев е треньора, който дава най-много шанс на юношите. Това се показва, видно е за всички краси в цяла България. Такова нещо, с факти се говорят, колко юноши има в мъжки в момента. Да не почнем да ги изборяваме, знаеш много добре. Да. Ще трябва доста време да ги изборяваме. Ами,
през тези минути, уважаеми зрители, които си говорим така за школата на Черно море, надявам се, не виждате, че няма нищо сериозно пред двете врати, но казахме, вече познават се отлично двата отбора, едва ли могат да се изненадат с нещо. Но това е футболно интересна игра, ако има грешки, ще има и повече попадения. Сега още една атака на Лудогорец, самостоятелен пробив. Там на Димитър Господинов. Златев успя тук да се протегне и така имаше възможност за развитие на контратаката. Тони Иванов обаче имаше сблъсък сега. Близко бе главният съдия Петър Костадинов до ситуацията. Реши играта да продължи. Явно според него няма основания. Стилян Спасов сега надясно към високия Георги Николов, който сега вади топката и може би ще се наложи на местата на дежурния лекар на двобоя. Да. Имаше някакво съпрекосновение. Надявам се, че няма нищо сериозно. И играча на Лудогорец ще продължи. Използвам паузата пак да се върнем към работата на школата на Черно море. Предполагам срещите пълно разбиране от ръководството за каквото имате нужда от най-належащите ситуации, да усещате тяхната помощ, че стоя с гърба ви. Абсолютно. Винаги сме чувствали подкрепата, аз и моите колеги. И пак казвам, резултатите са на лице, най-вече труда на всеки един тренер се вижда, когато футболистите отидат в първи отбор, повикани са, заслушават си място и се защитават място. По-голяма гордост за школата и за нас като тренер, който работим, няма от това да си видим труда, така да се каже, да играе професионален футбол. Или дори да не играе професионален футбол, да е научен на труд, дисциплина, постоянство, такива клиширани неща, но наистина са много важни. Да, ти сам спомена, че дори да не станат футболист, трябва да станат хора. Така са винаги съм го казвал. Абсолютно. Смятам, че се опитаме да се сравим. Винаги има какво се желай от нас, треньорите. Но стараме се да работим с желание и любов, както винаги. Се върнем към големия проблем. Пандемията от COVID-19, тя повлия на всички на подготовка. Как се отрази на подготовката на отборите от школата? Да, не бяха приятни неща за всички. Смятам, че лека по лека вече възвръщаме оптималното състояние на всички отбори. И най-важното е тата спортуват. Ти знаеш много добре, спорта е здраве. Сега капитана на гости Хюсин към Георги Николов. Доста дълъг пас. Вече 12 минути от началото на тази среща. Черно море срещу Лудогорец. Дербито на 6-я кръг на елитната юношеска група до 19 години. Двата отбора 0-0 на стадион Корабостроител. И пак казвам, продължава да идват публика. Разбира се, спазени са всички мерки. Предимовичната установка. Тук виждам и моят съфамилник Краси Николов, който ще го помоля за коментар на евентуално на съдийството в рамките на шегата, разбира се. И още доста... Мисля, че всички треньори от школата са тук, които няма тренировки в момента. Абсолютно. И наблюдават по традиция, може би всички наблюдават и от двубоите като колектив. Нарушение сега от страна на Георги Николов. И така, бавно темпо, но пък и времето си е тежичко. Може би да очакваме през втората част на това първо по време и през второто, малко по-бързо, може би. С тебе си говорихме, че отборите са достатъчно равностойни. Общо взето, никой не гледа да рискува. Държат топката и двата отбора. Гледат да сведат грешките до минимум. По-сигурно. Но сечение на мача, според мен, мача ще се поотвори. Така, може би ако падне гол в една от... Да, логично е това. Надявам се ние да успеем. Да сме и тези. Да, пак да погледна аз към временното класиране. Лудогорец казах вече, че е начало с Левски с по 13 точки. Веднага след това са отборите на Черно море и Славия с по 12. Ботев и Пирин имат по 10. Така, на пръв проглед след 5-6 кръга вече. Пак казахме, че не говорим за класиране, но нормално е отбор с име и традиции като Черно море да е след призорите и челниците в подреждането. Въпреки, че сме доста в начален етап. Да. На всеки му е хубаво да печели и на мен, и на всеки един колега, но ние сме доказали в предходните, че винаги сме в челните места, но пак казвам, най-големият ни успех е това, което се случва в момента, именно нашите момчета. Им се дава шанси, някои от тях го използваха добре, други си чакат шанса за пробива с мъжки отбор.
Доколкото се спомням, обикновено БФС организираше едни подготвителни лагери. Заради COVID-а тази година отпаднаха. Мисля, че ги няма. Точно така, да. Да, предполагам, повлиява до някъде, защото там хубаво обиграване имаше и тестове се правиха. В Сливен ходеше нашия отбор. Случайно бяхме доволни от условията. Да, това е много полезно. Надявам се и другата година, че се възстанови. Но това са неща, нали, които не зависят от нас. Сме живи и здрави, както се казва. И затова и разделиха и U15, U17 на източна и западна. Да, мисля, че е регионално доста по-добре. Принцип, като Варна е така един от най-отдалечените центрове, винаги разхода и пътя е най-голям. Но пък не се срещаме с софийските отбори. От спортно-техническа гледна точка беше добре за нас, защото тук в областта има мачове, които ето ме от тенеца победихме Добруджа 12-0. Просто няма губи с смисъла на така наречената елитна група, но каква е ситуацията за нас, такава и за всички в крайна сметка, но смятам, че една елитна група с всички отбори е по-добър вариант за развитието на децата. Тоест, както е 19? Абсолютно, да. Слушам, не съм запознат напълно, този изток и запад на 17 на 15. Тази година казаха, че само след това другата година живо здраве трябва да се възстанови. Това е като експериментален. Абсолютно модел. Заради COVID, така се каже, го направиха. Но това е решение, нали, на БФС. Да, да. И спрямо ситуацията. Да. Абсолютно. 15 минути изминаха вече от началото на двобоя, което наблюдавате на живо в ефира на B1B Sport TV. Черноморе Лудогорец 0-0. Няма и така сериозни положения пред двете врати, опасни ситуации, но както каза и Хелен Георгиев, надяваме се с течение на матча да се преотвори и да видим не само положения, а и попадения. Преди началото на двобоя видях, че доста така усилено момчетата от поддръжката поливаха терена. Ти успя да стъпиш в... Добре ли го намираш като състояние? Да, мисля, че е доста добре терена. Може да се движи топката бързо, което е най-важно за... В крайна сметка тук говорим вече за футболисти, които трябва да са... Започи за мъжки футбол говорим в елитната от 19. Ти спомена вече, че Ники Златев е други национали. Има ли от другите възрасти? Предполагам, следиш за други повиквателни от различни гарнитури. Да, в момента последния лагер 2005 година Дейвид Луканов извикаха. И ако не се лъжа, на Емо Луканов е... Да, вече малките групи има проекто национален, но 2006 година на Тошко Каменов, но все още не са обособени там национални отбори. Не ми приятно е да има повиквателни. Разбира се, много от моите момчета, които са в мъжки отбор. Ето тук Денислав Ангелов, Илян Илиев. Да, да кажем, че и тримата вратари са тримата в вратари, нали? Гарнитури. Да. Иван Дичевски, Иван Диогиров са наши момчета. Ние си ги чувстваме, това вече са в мъжки отбор, но все пак, нали, минали са от тук. Знаеш много добре колко матча си гледал. И... Денислав Ангелов, мисля, че... Да, също. 2001 година. Заложа с нощи загубиха от Русия с 0 на 2 младежки. Да, 19. За младежки, младежки за това, точно така. 21 до 20. Там нямаме големи шансове. Като гледам, предстои ни гостуване тежко на Сърбия. Мисля, че сме трети с 8 точки. Русия е далеч напред, но все пак, ако реално, както и ти каза, важно е да се надгражда, да се трупа опит. При нас имаме спокойствие в работата. Пак казвам, не винаги играме за победа, но не на всяка цена, докато при други отбори има това напрежение на всяка цена. И като теглим чертата накрая, с тебе си говорихме, се вижда кой реално развива детско-юношеския футбол и кой изкарва футболиста за професионален футбол и кой не. Колкото е бъде. Ми да, аз пак казахме, че всеки клуб си има собствени приоритети. Абсолютно. Знаете, точно абсолютно. Направят, но освен Черноморе, винаги мога да похвалим школата на Ботев, на Пирин. Ето сега и на Лудогорец в последните години там, които се стараят, имат възможности. И добра, важно е и базата, разбира се, защото едно от най-важните фактори, но и финансовия фактор също така е важен.
както и ти споменавам, важно е отбори да идват да разчитат на своите юноши, пък но има и които разчитат и на чужденци сега. Да, това е приоритет на клуба. Никой не може да каже на един клуб как да процедира да играе само с юноши, да играе само с чужденци. Мисля, че при нас е перфектно. Сплав от добри футболисти и пак най-вече тренер, който се интересува от моите футболисти. Сега проследим тази атака на Лудогорец. Предпоследния пас отново. Златев сега е възможно за бърза контра на моряците тук. Само докосване. Опита се да гардират Антон Иванов, обаче. Пък Димитър Василев се справи добре. Продължава атаката. Ралчев. Много към Ради Златев. Опита се бързо към Николов. Малко припряно действат в тези минути, но... Да, вече 20-та минута. Да, опитват се сега да изтеглят съперника по към централната част. Те и се запозиционирали назад, Лудогорец. Мина през сред, както виждаш. Да, аз очаквах да има по... Не е висока преса, но някаква преса. Явно такава е тактиката на Димчо Ненов. Освен на Рослав Комитов, пропуснал да кажа и добре познатия на варненската футболна общественост, Валентин Станчев, също е на скамейката, който е пък и главен селекционер на Академия Лудогорец. Не успя и тази атака на домакините и сега силно напред към Георги Николов. Отпълно той печели двобоите на втория етаж. Златев, който виждате вече се е позиционирал добре тук по лявото крило. Комбинира с Павло Пасков. Сега е възможно за Георги Николов. Ще набере ли там скорост? Добра намеса обаче тук на Наско Янков, ако не се лъжа. Последна преграда бе това пред вратаря Стефан Петков. Наистина топло е времето, но мисля, че така, няма необходимите градуси, както се казва, за да има прекъсване. Все пак това ще го реши съдите и делегата на побоя. Сега хубаво отиграване от страна на Златев. Опита се да свие топката тук Павло Пасков. Не се получи. Тъч за черно време. Една грешка в отбраната на Лудогорец. Подарък. Не очакваше Слав Николов. Такъв подарък от отбраната на гостите, но не може да се възползва по най-добрия начин. Наистина не очакваше такова подарък. Абсолютно. Опита за пак съобръщане да я изиграе веднага. Без подготовка. Без подготовка. Да. Изиграло не лошо, но за съжаление. Мита е, както говорим, големите отбори за това са големи, че се възползват от грешките на противника. Трябва да се възползваш максимално. Да, мисля, че сме една идея по-активния отбор, повече държим топката. Така Лудогорец са. Да, отчуваш, че поне според половина забелязаш, че прибрани са и изритват топката от аут. Няма разиграна на топката, поне тези 29 минути и чужеш. Да, при половина са първо време. Забележи, бяк се проявя в тяхната половина и там чакат нашия отбор. Ние вече имахме възможност да предаваме две домакинства на Лудогорец срещу Ботев 1-1, срещу Лудогорец 3-0. Така по-различно се държат на гнездо на Орли. Но, както казваме, играеш толкова, колко ти позволява съперника, по принцип. Абсолютно, аз смятам, че на този етап поне сме една идея по-активни. Тъч полза на гостите сега.
Виждам, че местата до резервната скамейка на Мартин Христов са свободни, той се е изпратил всички да заграят. Долу. Да, на помощния терен. Продължава атаката на разграчане. Росен Иванов и от гърба на защитника. Втория го удар за гостите от Разград. Том Росен Иванов ще изпълнява. С номер 18. Както се говорихме с теб, явно ще сме правили ето 25-та минута. Отново статично положение. Сега нямаме така часово положение. Това може би ще наклони везните за... Да, имат високи състезатели. Да, доста. Използват това момче номер 17. 17 Георги Николов, който да, със сигурност. Но пък и Петков не е нисък, така че... На първа града добре се скочи там. Радо. Радо Златев и... Отново връща топката капитана Хюсеин. Другата десятка обаче, Калин Георгиев. Добре застана, възможност сега за Черно море. Пауло. Добре се развива до момента атаката. Пауло Пасков надясно ще коментира. Не, трябва да реши да стреля и сбърка. Сбърка, но така е била моментната преценка. Слаб удар, без проблеми за Дамян Кузов. Забележи, ние пресираме високо, как една като и за топката и следва изритена топка напред. Да, са, трудно им е изнасянето. Ралчев сега отново във въздуха тук се сблъскаха. Пряк Солондор в полза на Черномори. Това е една добра възможност. По-добре ги познаваш. Има ли добър изпълнител на статични положения от тук? Аз си мисля, че може би Калин може да е... Сергел, ако не е лас, сега е тук пеката. Може и Злати Станков десния защитник да се пробва. Видим, че и Ралчев е там след замесените, които чакат. Има няколко варианта. Виждам, че, че Ралчев... Мартин Христов е спокоен, явно се знаят кой трябва да изпълни. А може да е и заучена комбинация. Не разбира се. И отлична възможност за пряк обстрел. Доста добра, аз бих казал. Стена от колко души сега построява Дамян Христов. Минутата е вече 27-ма. Да видим дали Калин Георгиев с ляв или Златин Станков с десен. Не, Калин е десничар също. Да, че Златин Станков ще изпълни технично. Прекрасно изпълнение. Тази 27-ма минута Черно море открива резултата. Възползва се по най-добрия начин. Сработно изпълнение, браво. Да видим сега отговора на Лудогорец. Предполагам, че доста по-агресивно вече ще влязат в мача. Логично се случи, бяхме една идея по-активния отбор. Според мен, ти сам видял Лудогорец, беше се пребрал в пълната и гриташ топките. Към номер 17. Златин Станков е типичен десен защитник. Типичен десен бек. Това ни пречи обаче да изпълни ми... перфектно. Никакъв шанс за вратаря Дамян Христов, горния гол. Наистина страхотно изпълнение, браво Злати. Ами надяваме се вече и този гол да отвори, както казахме няколко пъти, играта и да стане по-интересна, по-бърза, по-динамична. Със сигурност ще има ответна реакция. Видях, че Димчо Немо се е досвоил. Радо Комитов също доста емоционално. Сега пък дали ще се възползват от този така моментен превес, ще има възможност за центриране тук. Браво. Чакат наказателното поле, удар с глава на Златев, мисля, че имаш и... Не, аут. Аут. Не успя да намери по най-добре чен топката, но самия факт, че така на крилете на вдъхновението, мога да кажа. Ще има почивка явно, краси. Да, ами запитахме го главния съдия, каза, че няма да прекъсва, но явно е решил, че е горещо. Така Петър Костадинов в тази 28-ма минута. Да. Глътка въздух и за двата отбора и вода, разбира се. Горещо е времето във Варна, около 27-8 градуса. Въпреки условията, които са предоставили тук домакините. Сега пък добра възможност и за двамата треньори, ако трябва да внесат някакви корекции в игра, в движение. Мисля, че някъде и Мартин Христов може нещо да... Към предполагам, че е доволен. Ами, аз мисля, че в момента изглеждаме доста добре, компактна защита.
И пак казвам, за мен държим повече топката и сме по-активният отбор. Удогорец, по-приема, ако бърка, мисля, че нямат някакво опасно влизане или удар към вратата. Единствено ситуацията при 5 минути, когато Георги Николов така може... Да, имаше ситуация, да, където... Но нямаше удар, да. Пресираме активно, след като загубим топката, много добра реакция на нашите момчета. Но това е и стила на U19. Общото Марто и всичките мачове играем и искаме да държим топката, да играем агресивно. Реакция след загубване на топката, компонентите са на футбол, които са много важни. Се стараем да ги... Някога се получава, някога не, но важното е идеята на треньора. Да се следва, да, тактиката. Пък да кажем се пак, още веднъж повтаряме за тези от вас, които по-късно са се включили в ефира на Биоамби Спорт и ви, че Ники Златев, един от твърд титуляр, и Милушев, който е другия капитан на отбора, отсъстват от титулярните 11, а няма как да не повлияе. Въпреки че има и резерви, не, достойни, които също трябва да получат своя шанс. Аз думата резерва не я харесвам, да ти кажа. Да, не, по принцип винаги съм казал играч, който започва матч, играч, който влиза по-късно, но смятам, че сега виждам, че някакви претенции от щаба на гостите. Най-вероятно Димчо Ненов не е доволен от играта на своите възпитаници, предполагам. Не, мисля, че нещо към съдята имаше, но тук е далече, не може да прецени. Да, видях един човек от щаба, но също имаше претенции към асистента. Да видим сега разбъркване отново. Много е активен там един Росен Иванов. Отново не успяха да центрират. Георги Николов е определено най-високи, може би така най-голямата опасност в при тези центрирани и изсипани топки, които поне за сега използват гостите. Отново сблъсък неприятен там. Имаме вече тук от двобоя с Локомотив Пловдив, ако не се лъжа. Двама играчи бяха открадени с линейката. Радо Златев беше един, беше лепен, а другото момче от Локомотив Пловдив, да, беше шит. На доста тежък сблъсък беше. Аз бях от друга страна. Тогава беше наистина доста тежко. Доста, около 10 минути бе прекъсната играта. Видяхме, че бяха и бентовани. Ами и това го има в играта. И това е мъжки спорт, контактен спорт. Навлизаме вече в 32-та минута. Черноморе Лудогорец 1-0 след прекрасното изпълнение на Златин Станков 27-та минута, когато така оплетя топката в горния ъгъл на вратата на Демя Христов. Има достатъчно време за реакция и на Лудогорец, а и Черноморе да затвърди преднината си, така че със сигурност мисля, че не очаква много интересно второ полувреме. Надявам се с повече възможности и ситуации за гол. Две спечелени топки тук от страна на Берг Джавдет. По принцип е ляв защитник, да. Сега наистина се активираха гостите. Право в ръцете обаче от удар на Стефан Петков. Започва вече 33-та минута. Може би отбелязваме първи точен удар в рамките на вратата. Да. На Черноморе. Паско е загубено, бе подсигурен там добре. Ето забеляза веднага загуба и реакция на Калин, си взехме топката отново. Тук мисля, че може да остави авантаж Петър Коседимов, тъй като близко бе до ситуацията, но... Така е преценил, да. Абсолютно. Тук от нашата позиция виждаме, че Ради Златев така доста изнесен в ляво. Свободен е, така, ако има възможност. Тони Иванов и Павло Пасков в предни позиции. Точно така към Радо Златев. Насочен топката. Да. Маджаров обаче, да, се усети. Отново атака на Лудогорец и отново Георги Николов. Павло силно си поведе топката. Златев добре гардира там между двама. Браво. Добре задържа. И
позагуби се малко Светослав Николов, така, поне за моето полезрение. Сега възможност отново за центриране към Пауло Пасков, пресечена бе. Ралчев ми харесва, така добре се позиционира. Да, центърна защита, днеска Марто го е сложил по принцип игра в центърна защита, днеска е като вътрешен халф. Да. Ето забелязваш, губим топката и си я вземе пак. Вече доста пъти в матча. Много черна работа върши Калин Георгиев, така не го споменаваме често, но пък пресира също. И отново, както се влияеш на издъртена топка към Георги Николов. Да. Той е централен нападател на Лудогорец. За първи път мога по-напред изнесени, ако забелязваш. За първи път 30 коя минута е вече. Отново нарушен. 35-та. 35 за първи път малко по-напред беше изнесен отбора на Лудогорец. Да, обикновено в предишните двубои, като коментирахме и срещния Лудогорец, да, в гнездо на Орли, много по-активен е тяхния капитан Хюсин в ролята и на плеймейкър. В случая така доста по пасивна роля в случая, но предполагам със сигурност ще има промени и корекции, така се мисля по нафигулата постройка през второто промене за Лудогорец. Тъй като, както и ти каза, никой не е дошъл, всеки излиза с мисълта за победа. Абсолютно. Отново много добре се справя, поне за мен, Росен Иванов. Много, много неточен пас тук и приключва атаката. Отново виждам Димчо Ненов до делегата, Милен Христов. Явно имат някакви претенции. Аз не виждам. Ще ги изпитам накрая, ще разберем. Не виждам за какво трябва да имат претенции, но това си е тяхна работа. За някои отсъждане. Да, това е тяхна работа. В крайна сметка всеки може да има претенции. Така, доста голям периметър покрива Георги Николов. Виждаме, че се връща назад, опитва се, обаче не среща голяма подкрепа пък от своите съборници. И футболистите правят разбори отделно, да, на съдиите, забеляваш. Това абсолютно не е тяхна работа, но по стар български така обичай, реакции. Да, като те са така, вътре с малко Европа, и импулсивни са, нали, да кажем, молчуваните, но това не трябва да ги защита. Всеки гори в играта, но все пак. И отново забележи, забележи. Това беше опит. Да. Може би американски футбол. Да. Да, виждам, че му се скараха сега с оборниците на този играч на Лудогорец. Не знам кой вещо е, който изрита толкова безцелно. Навлизаме 37-та минута вече на тази среща. Черно море Лудогорец 1-0 с попадението на Златин Станков в 27-та минута. Не бърза Стефан Петков сега да вкара топката в игра. Тук може би малко. Мисля, че играш на гости, игра с ръка. Ръка, но така е видял съдята. Близко, близко ме е до ситуацията Петър Костадинов, така че доверявам се. Сега за първи път виждаме и зрителна топка от страна на Черно море, да, Златин Станков. Но той след този гол, който отбеляза, му е позволено да... Десен бек гол в крак, да, събърне, да, наистина. Да. Не знам, предполагам, че съм лял доста тренировки, може би така си използва. Да, разбира се, те много индивидуално остават да работят и всичко това се отразява. Ми, аз поне забелязвам с голямо самочувствие подходи. Да, да, взе стопката и си я вкара. Ти правилно позна, че той ще изпълня, защото видях още 3-4 около имаш. Не, не, имам така възможност да оставам често и да гледам. Много често остава след тровка и пак към всичко това са труда на Марто и на момчета се вижда. Единоборство, отсъждане фал за Лудогорец и въпреки, че изостават в резултата отново само двама, Николов, сега трети играч и Спасов също. И сега ще последват центриране със сигурност вече от това статично положение. Доста вече играчи в сиво, така в пред наказателното поле на домакините. Там е линията на засадата. Внимателно следи Георги Димов.
концентриран удар с глава на номер 11. И то по-скоро опит за удар на Кънчев. Повката преминава в страни от вратата. Не се възползваха и тук гостите от Разград. Малко повече от 5 минути до края на това първо полувреме. Пак ви казвам, най-интересният матч от 6-я кръг на елитната юношеска група до 19 години, в който наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. Справиха се отново домакините. Така забелязваме нещо като така териториален натиск на Лудогорец, който до момента няма някакви успехи, но има някакво така живец в играта на разграчане. Пасков. Много добре, отлично. Едно сега дали ще последва удари. Забави се Слав Николов. Много центриране ще има. Не. Затвори се там и трудно. Първия път трябваше още. Да. След паса на Павло много добър пас. Но пък и Христов не бе много уверителен, така че много корнер и възможност за моряците. Запятваме, че така в отделни ситуации не се притеснява да стреля в средна и далечна дистанция. Павло Пасков явно има хубав платен удар. Изпробва късмета си, както казваме. Той ако няма удари... Няма да има и голове. Да видим сега доста играчи в зелено и бяло. И Росен Стефанов там, който също така е... Много добре това играе, да. Роската. Към кого е? Към... Отлична възможност. Калин беше това, ако не се... Калин, да, Бългиев, да. Калин. Но и той като чули не очакваше. Може би остана изненадан. И още една добра възможност за варненци. Топката премина покрай играта. Сега тук чуваме възгласи от публиката, че е бил в засада играча на Лудогорец. Росен Иванов е това. Лявото крило, но нямаше реакция от асистента. Но тук съм почти сигурен, че в началото на второто полувреме ще видим доста така смени. Напомням, че по 5 смени имат, нали, с 3 прекъсвания да извършат двамата треньори, така това им дава доста по-голяма вариативност. Сега поредно статично положение за Лудогорец. И отново в същата позиция, пред наказателното поле, но Калин Георгиев. Добро заставане и Николов рикошет. Топката обаче се срещна флагчето за глув удар. Тъч за гостите. 42-а минута. Така знаем колко е важно, ако отбележиш гол в последните секунди на полувремето. Удреш два пъти психологически. Така че със сигурност ще се опитат гостите да стигнат до равенство. Доста рисковано, но все пак се справиха. Така, разиграване на, във въздуха. 5-6 изпълнение с глави. Крайна сметка, нарушение срещу Пасков. Много силен сгъб към вратата. Успява спечели нарушение. Да, предполагам, че няма да рискуват до края на така, до почивката 2-3 минути да запазят предината си. Вече има нови инструкции от страна Мартин Христов. Технично сега с пета Златев към Павло Пасков. Добре обаче го пресече там Димитър Василев. Не е доволен Димчо Нелов, със сигурно така ще чуем. То ще чуят играчите и резервите на Лудогорец с облекалната. Христов силно напред. Отново се търси. Да, към Георги Николов. Може би това е и тактиката. Високия Николов да разпределя там топката с... като спечели въздушния двобой. Маджаров ще изпълни сега това странично хвърляне. Английски стил. Да, в английски стил. В наказателното поле най-вероятно. Точно така. Двама играчи там в зелено и бяло. Търси четвърта минута и отново изритена топка и няма никой там от страна на Лудогорец. Лично аз съм учуден от начина по който
до момента действат момчетата на Димчо Ненов. Надявам се, че ще има корекции през втората част. Но той е главният треньор, той определя тактиката, така че... Сега Тони Иванов, който бе герой в Пазарджик, отбеляза победния гол за моряците. Преборен тук от другия номер 8, Димитър Василев. Отново неразбирателство там. Златев наплува в полето. Отличен пас към Светослав Николов, шут и великолепно спасяване на Дамян Христов. В тази 44-та минута Черноморе можеше и да направи преднагата си доста, доста по-комфортна, но след това разбъркване не успя Светослав Николов да преодолее. Отлична намеса на вратаря Дамян Христов. Сърготна атака. Добре, Ради изкара топка на Светлю. Бяхме близо до втори гол. Заслужен втори гол, бих казал. Тук доста безкомпромисно на втория етаж действа Пемперски. Играч на... Вече сме към края на повреме, според мен, Краси, ти видя. Не знам дали ще има продължение според теб. Мисля, че нямаше прекъсване. Аз спрях часовника, докато се даваха вода, 44-та, да, и 30 секунди, да. Спрях, когато изляха с вода, би трябвало, може би, още. Може би сте с изпълнението на... Сега отново добро двойно подаване между Тони Иванов, но се хлъзна тук в най-неподходящия момент Радослав Златев. Ами 45-та минута според мен, вече всичко зависи от главния съдия Петър Костадинов. Мисля, поне минутка ще има. Да, влиза на няколко пъти медицинското лице. Спраха и не забравя за вода. Да, и за вода имаше почивка, така че минимум минута. Малко рисковано сега Петков. С последен игра играч на Лудогорец, Господинов. Който в предишните двубои бе на скамейката. Сега виждам да започне от началото. Джевдет ще е хвърлен и бърза назад. И в този момент главният съдия Петър Костадинов слага край на това първо полувреме. Така отборите на Черноморе и Лудогорец се оттеглят при резултат 1-0 след попадението на Златин Станков в 27-та минута. А след кратка пауза отново ще се върнем в стадион Корабостроител, за да проследим и втората част на този интересен сблъсък.